Здравейте на всички, които се събуждат с канал 3. Аз съм Гергана Добрева, а вие сте с предаването за здравна политика Пулс. Днес ще говорим за хемороидите и за най-съвременният начин за лечението им. Започваме само след минута. Сега вижте хрониката на здравните новини от изминалата седмица. Не забравяйте здравноосигурителната си книжка по време на летният отпуск, напомнят от здравната каса. В противен случай, дори да сте здравноосигурени, ще трябва да плащате. За да не бъдете неприятно изненадани, ако ви се наложи по време на ваканция да потърсите медицинска помощ, вижте съветите на експертите. Лято, плаж, море. Всичко изглежда чудесно, докато не се наложи да потърсим медицинска помощ по време на ваканцията. Към кой да се обърнем в курорта и какви пари трябва да платим за оказаната помощ? Потърсихме мнението на експертите. Националната здравна каса заплаща на общо практикуващите лекари за инцидентно оказаната медицинска помощ на лица, които не са в тяхната листа. И за да не заплащат нищо, пациентите, които са потърсили общо практикуващ лекар в друго населено място, те трябва да му представят своята здравноосигурителна книжка. Ако ни се наложи да ползваме услугите на стоматолог, също е необходимо да носим здравноосигурителната си книжка, както и да се информираме дали той е сключил договор с здравната каса. Спешната помощ продължава да е безплатна за всички граждани, независимо от здравноосигурителният им статус, напомнят от фонда. Престоят в болница също е регламентиран. Ако индикациите им отговарят за постъпване в болница, от приемния кабинет ще им бъде издадено направление за хоспитализация и те ще се лекуват по линия на касата в самата болница. Няма да имат никакви проблеми. Трябва да заплатят потребителската такса, ако не са освободени от нея. Потребителската такса е в размер на 5,80 на ден, не повече от 10 дни в годината. Не всички хронично болни могат да се снабдят с лекарствата си от населеното място, където почиват. Скъпоструващите лекарства по протокол 1А, които могат да се получат само на територията, където е избран личния лекар, както и лекарствата, съдържащи упойващи наркотични вещества, те могат да се получават по местоиздаване на рецептата, пак в аптека, сключила договор с касата. Ако обаче ще пребивавате повече от един месец в друго населено място, важно е да направите временен избор на личен лекар, съветват експертите. За този период, който е посочен, той ще може да използва не само лекаря за прегледи, може да му се издават направления за консултация към лекар-специалист, могат да му се правят изследвания, може да бъде насочван към болница при необходимост, а също така може да му се изписват лекарства по линия на касата. Единственото условие, ако получава лекарства за хронично болни с рецептурна книжка, той трябва да завери книжката в районната здравноосигурителна каса. За тези, които ще почиват в друга страна от Европейския съюз, е нужно предварително да си извадят европейска здравноосигурителна карта или временно удостоверение, което замества картата. Избягвайте употребата на алкохол в горещините, съветват кардиолозите. Намалете употребата на кафе и черен чай и увеличете приема на вода. Това са само част от препоръките, които даде специално за канал 3 шефът на клиниката по кардиология на Александровска болница, доцент доктор Добрин Василев. Не само високите температури, но и липсата на адаптация е причина за сърдечно-съдовите проблеми на хората в последните дни. Според кардиолозите, на организма са му необходими от 10 до 15 дни, за да се настрои за температурните предизвикателства. Повишението на температурите става много рязко. Нямаше един такъв преходен период, просто от доста ниски температури минахме в доста високи и хората, за съжаление, нямаха време да се адаптират към по-високата температура. По принцип трябва около 2 до 3 седмици за пълна адаптация при такава промяна, която, за съжаление, времето не ни даде. В жегите губим повече течности от обичайното. Затова трябва да увеличим приема на вода, съветва кардиолога. И тя да не е студена, защото
както казах, всички резки промени в температурите са нежелателни. Това, което е важно, че примерно не трябва да се злоупотребява с кафето. 2-3 кафета е максимум и с черния чай, защото те имат диуретичен ефект. Има не съвсем правилно възприемане за приема на бира, че едва ли не е бил много полезен в топло време. Не е така. По принцип е добре, особено в топло време, алкохола да се избягва напълно. Най-уязвими от джегата са хората с хронични заболявания и тези с сърдечно-съдови проблеми. Затова пациентите с високо кръвно налягане трябва редовно да следят стойностите му. Аз лично изисквам от пациентите си 4-кратно мерене, сутрин, обед, след обяд и вечер преди лягане. След покой не бива да се измерва кръвното веднага след натоварване. Хубаво е да има поне 5 минути почивка. Освен това, стойностите на кръвното трябва да се записват, за да може лекуващият лекар, ако се налага, да промени терапията, препоръчва медикът. За пациентите с разширени вени, летните горещини са голямо изпитание. Най-сигурният начин да се спасят от излишни проблеми е носенето на компресивни чорапи, редовен прием на венотоници и повече разходки. Отново напрежение в спешната помощ. Отложен проект за модернизация на звеното провокира поредното недоволство на медиците в сектора. Лекарите заплашват с протести, ако Здравното министерство не пренапише спешно изискванията за обновяване на бързата помощ у нас. Изготвеният проект за модернизация на стойност 160 милиона лева и трябваше вече да бъде в ход. През февруари обаче Здравното министерство изрази становище, че няма готовност да започне обновяването в един от най-критичните здравни сектори, затова го отлага за декември. С отлагането на проекта пък се блокира и закупуването на 400 нови линейки и обновяването на оборудването на 198 филиала на центровете за спешна помощ в цялата страна. Знаете ли какво значи още 12 месеца с тези линейки в тези условия на труд? Колко мислите, че ще останат от нас без надежда и без бъдеще? Въпросът е кога държавата ще премине от думи към дела, кога държавата наистина ще се погрижи за нас, за да останем, за да работим това, което искаме, да оказваме бърза и навременна спешна медицинска помощ. За нов стандарт за спешната помощ в спешен порядък настояват лекарите, защото по думите им настоящия ги лишава от права и от защита. От 7 март спешните отделения работят извън закона. Няма нормативен акт, който да визира какво е спешно отделение, кой работи в него, т.е. ние нямаме никаква юридическа защита. Няма нормативен акт, който да ни защити, ако случайно бъдем вкарани в съда по обвинение, че сме причинили вреда на наш пациент. Няма и как ние да осигурим качество и бързина на обслужването, след като няма изискване да го правим. Подобряването на условията в спешната помощ са водещ мотив за работа сред над 50% от медиците, сочи анкетно проучване. Представените резултати от допитването, проведено сред близо 300 спешни медици, показват, че мерките за безопасност са друг важен фактор предвид нарастващата агресия срещу лекарските екипи. Хемороидите засягат около 50% от населението. Голяма част от хората обаче изпитват неудобство и избягват срещата със специалист. Когато обаче състоянието им се влоши, са готови на всичко, само и само да намерят лек. Днес ще кажем стоп на хемороидите. Как? Ще разберете от моя гост, доктор Евгений Живков, хирург от Александровска болница. Добро утро, докторе. Добро утро, благодаря за поканата. Истина, темата е важна на фона на това, че все повече става топло, лятото идва и тогава сякаш най-много се оплакват хората. Какво сочи вашата практика? Ами, може по всяко време на годината да се появат оплакванията. Та е специфична област с специфични оплаквания. Естествено, че по-топлото време, може би с запотяването и с... се случват неблагоприятности, да, идват при вас. Които могат да предразположат към по-често обострено, по принцип, всяка част от годината, всеки период. Кажете обаче какво представляват, докторе, хемороидите? Първо искам да кажа, че това, което казахте в началото, е много важно. Хората първо се притесняват от това, че имат оплаквания от хемороиди и смятат, че едва ли не само те имат оплаквания и това е нещо срамно.
трудно може да се направи впечатление, но наистина огромен процент от хората през живота си могат да имат такива оплаквания. Първо искам да кажа, че ще говоря на език, който да е разбираем за хората и моля да ме извинят колегите. Общо взето хемороидите, може да ви звучи изненадващо, но това са едни разширени вени. Те са на деликатно място. Кръвообращението в тази зона е по-специфично. Може би и не специалистите знаят, че винаги покрай една артерия върви и вена. Но това е място, където се срещат вени, които са идват от долните крайници и вени, които са от коремните органи. Тоест, това е един резервен път на организма. Та когато се случи някаква голяма беля и един от пътищата, така да се каже, не работи добре, оттам да може да шантира венозна кръв, така че да не се отрази, така че макроорганизма, организма да не загине. Какво се случва обаче? Съвременните професии. Преди знаехме, че това е болест на шофьорите, на тираджиите, но съвременните професии са офис професиите. Седи се по няколко часа пред компютъри, както казах ти, в по-топло време. В топло време, ако няма климатик, сами усещате, че в тази област така се, има малко по-деликатни усещания. Като се седи, защо казваме седящите професии, в една известна степен, като седи с тежестта на тялото си, ние леко притискаме вените от долните крайници. И с една съвсем минимална част на тях им се увеличава вътрешното налягане, срещу което те работят да прекарат кръвта нагоре. Когато това става с седмици, месеци, години, това налягане дава резултат разширени вени. Както има разширени вени на краката, на това място също се образуват разширени вени. Но представете си на крака вената е малко по-малко от пръста ми, може да се разшири доколкото палеца ми. На това място едва ли не вената е колкото косъмче. Тя се разширява до 1 до 2 мм в диаметър. Това е едно огромно разширение. И както не може да се видят или усетят, изведнъж тази област започва да се разтяга и да се появяват тези разширени венички. Същевременно от търкането повърхностната лигавица, не може да се види и на екрана, леко изтънява и в един момент започват оплакванията. Добре, доктор, обаче какви са причините за възникването на хемороидите? Тоест, на всеки ли може да му се случи? Всеки седящ? Или тези, които се движат малко повече, работата им свързана с повече стоене прави, повече движение, те облагодетелствани или са никога да не им се случи такова нещо? Така, първо няма никой застрахован. Другото нещо е, че има макар и малки мерки, които могат да се вземат, да се предпазим от това нещо, но няма 100% гаранция. Може би за нищо в света няма 100% гаранция. Както казах, това са разширени вени и за краката. Известно е, че за да се прави профилактика на разширените вени на краката, е хубаво да се движи човек повече, тъй като кръвта в вените, всеки знае какво е артериалното налягане, но налягането в вените е много ниско. Едва ли не близо до сърцето, то е близо до нула. Така че за да се движи кръвта по тях, те са разделени, може би хората знаят, че на отделни места има клапи и мускулите, които са около тях, когато се съкращават, помагат с помощта на тези клапи кръвта да се движи в една посока. Същото е и с тази област. Но никаква гаранция, че ще бъдете най-активния спортист и никога няма да имате хемороиди, както и че цял живот ще седите и няма да ставате от стола и ще получите. Така че има някаква индивидуална особеност. А също забравихме да кажем, че и е възможно хемороиди да се образуват по време на раждането. Сега плода също оказва налягане вътре в корема. Също се притискат големи магистрални вени и това е около 9 месеца, постепенно с това налягане и с евентуалните напъни при естествено раждане, което в наши дни все повече намалява, но все още го има, е възможно изведнъж рязко бързо да се покажат при млади хора родилки. Друго нещо любопитно, което искам да ви кажа, че аз имам възможност да преглеждам един фонд с допълнително здравно осигуряване, който са предимно млади хора с офис професии.
50% от оплакванията, които идват хирургични, са свързани с хемороидите. Така че и възрастта не е критерий. Може да се явят от млада възраст, може и нито възраст, нито пол, разбрахме, че да. Така може да допренесат за определен на някакъв тип на заболелите от хемороиди. Докторе, обаче, как да ги профилактираме? Вените знаем, лятото, който има особено дълбока венозна слага, компресорните чорапи, венотоници пие. Добре, в случая тук с тези разширени вени на особени места, как да направим така, че така. Да бъде облегчено състоянието? Да, това е, както казахте, на особено място и то е свързано с приемане на храна и с отделяне на несмляната храна. Значи, на това място може да направим профилактика с нещо, което не ни довежда до запек. Така че, особено и в летните месеци, то си е изключително полезно да има повече салати и повече течности, та да не се достига до това запичане. И това е един от принципите на консервативното лечение. Така че той става и за профилактика. Тоест в никакъв случай да не се допуска запек. Защото значи, тогава ще се усложнат нещата. Всеки човек в живота си ще го допусне, но тези, които го имат хронично и с месеци и с години, естествено, че ще имат по-голям риск и от тези оплаквания. Вие казахте консервативно лечение. Разкажете обаче какви са останалите методи? Тези, които са хирургични, с които вие работите и се справяте? Да. Първо, много интересно да се съобщи, че хирурзите винаги напират за хирургичното лечение. Много интересно, в Източна Европа, горе-долу такава ни е школата, около 70% от лечението ни е хирургично и горе-долу около 30% консервативно, с таблетки и хапчета. Но в Западна Европа това е точно обратното. Така че истината обикновено е някъде по средата. Нито едната крайност, нито другата биха решили кардинално проблема. Затова логично е да си изработим критериите първо, които да стигнем до операцията. А ако желаете, мога да ви говоря вече и за съвременните. Да, да. Ние тук виждаме така. В момента точно един такъв метод на оперативен метод за лечение на хемороиди, нали така, докторе? Да. Първо, хемороиди се оперират от над 100 години. Данни от последните една-две декади ни опресниха и ни дадоха нови насоки в анатомията. От край време се знае, че хемороидалните пръстени са вътрешен и външен и те са на определени три места от циферблата на часовника. Защото се смяташе, че артериите в тази област са три. Оказва се, че тези артерии са 6, което играе роля в съвременното хирургично лечение. Тези 6 артерии, ако си представите циферблата на часовника, те са на 1, 3, 5, 7, 9, 11 часа. С един от съвременните методи на лечение, целта е тези артерии да бъдат прошити и завързани, така че да се ликвидира кръвоснабдяването. Но ще кажете, какво остава? Те, нали, беха нещо в венозни съдове. Така. Те са комплекс. Кръвоснабдяването е комплексно. Ако се ликвидира артериалното кръвоснабдяване, цялата област, така да кажем на народен език, повяхва. Като има и допълнителни трикове, които се прилагат към хирургичното лечение, с шелове, които ликвидират голяма част от венозните съдове, както показва, се извършва с венозни сплетения по най-различни части от тялото. Прошиват се и те просто повяхват. Така. За да се установи къде са тези артерии, си има специални устройства. Това е специален ректоскоп, се нарича, който влиза в ректума. Към него е прикрепена специална ехографска сонда, която се нарича Доплер сонда. И когато се вкара с удобна дръжка и се върти наляво-надясно, ние чуваме пулса на тази артерия. Като въртим вече със съвсем малък обем и сме си увеличили звука, спираме на това място, където звука ни е най-най-силен. Тоест, ние сме на мястото, където точно там е артерията. Ректоскопа има такова устройство, че в него може да се сложи специален иглодържател,
подчертан специален, на който си има белег, специална игла с специални размери, с специална кривина, с специално място къде да се захване. Така че когато се вкара, иглата минава през едно жлепче и захваща и обгръща артериалния съд, така че нито да отиде по-плитко, така че да не го хване, нито да отиде прекалено дълбоко, така че да се получат определени осложнения. Доктор, обаче болезнено ли е това? Така като го разказвате, звучи много приятно, но хората се страхуват. Да. Дори от самият преглед. Така. Има една народна мъдрост, че областите с три букви болят най-много. Това в тази област важи със същата степен, защото има изключително много нервни окончания. Така че, както казвате, някой път и прегледа може да е много болезнен. Съответно и стария тип операция е много болезнен. И затова нито една операция в тази зона, нито една процедура не се извършва без опойка. Така че тук говорим за оперативно лечение, а не да ви прегледаме, я направи нещо и да си тръгне. Да. Така че говорим за хирургична операция. Но този тип процедури, за които говоря, те не са свързани с резекция или с резекция по по-особен смисъл. Ето това, което виждаме на екрана с прошиването, примерно. Да. Най-болезнено е в един участък, който е горе-долу в тази част на този сивия уред, който се е вкарал вътре. Най-много боли там, когато се прошива. И в единия, и в другия метод, това е втория метод, за който мога да ви съобща. Прошиването става по-нагоре от тази най-болезнена област. Добре, докторе, колко време е възстановяването след като се извърши тази манипулация? Различните хора разбират различно под възстановяване. Първо, може още на същия ден. Даже аз съм бил на специализация на Запад. На същия ден хората стават и си тръгват вкъщи. Естествено, че не е най-комфортното. Естествено, че човек е претърпял хирургично лечение. Но със съответните указания за взимане на обезболяващи в домашни условия, със съответния диетичен режим, който включва все пак малко гладуване, човек би се чувствал комфортно около седмица след операцията. Значи тази операция, която ви говорих, средно при нас на втория ден си отиват вкъщи, за която ще ви говоря горе-долу пак първи, втори, трети ден. Да. Но тъй като това оперативно лечение, може да има различни дребни незгоди, да го кажем. Пак може да протича по капка две кръв. Пак може от време на време да се усети заболяване, което със всеки следващ ден намалява и има така едно неписано правило, че след около 40 дни... Вече всичко окей. Да, като с магическа пръчка, огромна част от оплакванията. Така че тези съвременни методи на лечение, болката, дори сме го доказвали с изследвания, 2-3 пъти по-малко, съответно, респективно, нуждата от обезболяване е 2-3 пъти по-малка. И понеже сме на края на нашия разговор, пък имам много въпроси, които искам да ви задам. Сега ще ви попитам, възможно ли е човек да неглижира проблема, дори да го установи медицински, да каже, че има хемороиди, да не прави никакво лечение, страховейки се от тази операция, какви последствия би имало едно такова нелекуване? Трудно може да се предвидят какви ще са последиците, но може би най-вероятно това ще са за обучаване на осложненията. Ние наговорихме тук за симптомите. Един от тях е кървенето. Принцип при лечението на хемороидите е да се изключи кървене поради друга причина. При млад човек може около и под 1% това да се дължи на злокачествено заболяване в тази област. При възрастен човек 60-70-80 годишен това вече може да стигне до 5-10%. Така че минимума, който трябва да се направи, да се изключи раковото заболяване. А то се извършва само с преглед при вас? Да, и евентуално с преглед с камера. Чак след това може да се стигне до такива осложнения. Лично съм оперирал и един от най-добрите ми приятели, който се нуждаеше от две предоперативни кръвопреливания. Беше бледкото по едно и може да подмести автомобил, но не може да качи два етажа на стълби. Това всичко е вследствие на наличие на заболяването? Да, с месеци, с години, въпреки че ми приятел не ми беше споделял така.
Ами да, чувстват се неудобно хората наистина да дойдат при вас. Добре, докторе, рецидиви дава ли, след като се направи такава операция, връщат ли се отново пациентите при вас? Защото това вероятно не е панацея. Нищо няма 100% на този свят. Хирургията се смята за отлична операция, която има над 90% успеваемост. Тази операция и още една, при която се вкарва един уред, който ги засмуква хемороидите и с едно щракване ги изрязва и зашива цялата тази тъкан, дават близо 95% успеваемост. Което никак не е малко. За което говорим за 100%, никога повече никакви оплаквания. В тези останали около 5%, при един оплакванията ще ги чувства субективно по-силно, а друг ще ги неглижира, защото те ще са минимални. И това за хирургия се водят едни отлични резултати. Така и понеже наистина една минута остава, нека да кажете няколко думи, полезни съвети, как да се грижат хората за собственото си здраве, така че да не се стига до това да дойдат и да направят такава операция вие или вашите колеги. Първото нещо е да не се задълбочават толкова и да не се фиксират в един определен проблем. Сега този проблем можем да направим профилактика, тези, които са съвременните седящи професии, през известен период от време да стават и да се развиждат. Това е полезно за цялото тяло, не само за тази област. Трудно може да се каже нещо за хигиената, тъй като парадоксално невероятни честници имат страхотни проблеми и хора, които те така притеснително да ги преглеждаш, няма никога никакви проблеми. Друго се известно е, че за тази област възбуждат едно от оплакванията е възпаляване, свързано с силна неприятна болка. Хората знаят, че лютото провокира това нещо. Друго, силните подправки знае се, че и виното дразни това нещо, но оттам нататък какво би ви дразнило? И много индивидуално. Имате много индивидуално, да. И е хубаво човек сам да си благодаря опита ви, да си установи. Благодаря ви, докторе, за участието. Така, завършваме. Избягвайте силни подправки, алкохол, поддържайте добра хигиена и най-вече двигателна активност за седящите професии. На всеки половин час може да правите разходка 5-10 минути и така няма да имате сериозни проблеми, каза доктор Живков. Разделяме се дотре, когато ще ви срещна с специалист от болница Уни Хоспитал. Прекрасен ден от мен!